Това е втори дубъл. Нали? Може ли? Така. Както казах, наградата е разделена на три. И трета награда... Нека да ви обясня. Да, обясняме. Не, не от трета, от първата почнем. Защо? Не, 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 така регламент. Добре, бях се зарекла, че 10 000 лева ще получи книга, която е поне до небето висока. Толкова висока, че да се откроява много от другите книги. Те ме чуват, аз съм гласовито. Затова, тъй като тази година, както казва Недялко Славов, е високост на поезията, и има много хубави книги. Решихме пак да я разделим и да ви пожелая да напишете онази единствена книга, която да е буквално в краката на Господ. Така че до година дано някой най-сетне получи цялата награда. Сега имаме една първа, те имат една първа награда. Аз ги държа и ги видях вече, две втори награди и една трета награда. И след това следва вашата, ако имате специално предложение от номиниране. Тук искам да цитирам Божидар Кунчев, когато чух Божана за голямата и единствената и много силната стихосбирка. Слушах го, той си говори с... пак един поет, млад. И го пита, нали, за книгата му, как мисли и колко стихотворения вътре да дадат. И той каза 50-60. Божидар Кунчев много дълбокомислено. Ботев е имал само 20. Така, пожелавам ви вашите 20 стихотворения мисли. И така, трета награда за Град без море на Людмила Балабанова. Людмила, че това е приключито с 1000 лева. Щастлива Коледа, а това е вече самото удостояване с наградата. Честит! Да. Благодаря на Божана, че дава тази награда, както вече се изтъкна, замествайки някои институции. Благодаря на журито за високата оценка. И на всички вас пожелавам много поезия в живота, защото поезията не е само в стихотворенията, даже тя много трудно се постига. Пренасенето на поезията от живота в думите и на тези от вас, които още не са получили своите награди, да ги получат. Браво! Така, двете втори награди по азбучен ред. Владимир Попов. Браво! Скромната е моята цел. Благодаря на журито, на Божана Апостолова. Благодаря на всички вас. Какво друго да кажа? Аз имам вкъщи сред най-ценните си писма, книжа и така нататък, едно писмо от Иван Николов. Но не го взех от суеверие. Това всъщност е така рецензия за дебютната ми стихосбирка Тайна. И чета го сега и виждам колко стриктен редактор е бил. Страхотен. Да, посочва всички слабости, които е забелязал.
едновременно с това предъхваме вършим, че книгата не стана. И тя наистина стана. Благодаря на Петър Анастасов и на неговото издателство Светулка за това, че дадоха този мерис на книгата ми. Благодаря на още. Кирил Василев, The Provinces, Small Station Press. Намръщен Кирил Василев. 2000 лева, заповядайте, честито литературен вестник, не се объркали. Не, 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 това обърка издателството. Small Station Press. О, това не го знам. Още, но книгата ви е вилитове. Благодаря на журито. Искам да кажа, че част от тази награда е и за издателката Цветанка Еленкова, редактора Владимир Сабурин, Ани Илков, който пръв прочете ръкописа и застана зад него, Силвия Чолева и Иван Цанев, които написаха препоръките за участието в конкурса за помощ на книгата. Благодаря. Само искам да спомена, че спомена факта, че вече има издателство само за поезия. Издателство, да. Стига с това издателство. Издателство, да. Да, искало обаче да има. И Small Station Press. Да се бръкне малко в джоба. И така. Първа награда е за Ксения Михайлова. Няма много. Беше за книгата и се превърна в забележително явление във Франция. Благодаря и, че колкото повече пише книгите и стават по-добри, а обикновено е обратно. С годините вкуса и нещо друго изчезва. При нея е обратно, много и се радвам. Аксиния 5000 лева. Дано ти помогнат малко да се отмориш от преподаване, от не знам какво. С голяма чест е за мен твоите книги, за издателството ми. И много се радвам, че хората ти пляскат и те обичат. Чести! Благодаря ви, че сте тук. Не си скривам радостта, защото това ми е третата номинация и за да се изразя с терминологията на мястото, където работя, изкарах третата поправка тази вечер. Така че не се, вероятно няма да се явявам повече на поправителни изпити. Искам да благодаря на главния редактор отгоре, който от време на време проявява милост и пуска понякога текстове и идеи. Искам да благодаря на издателство Женет 45 и благодаря, които подкрепиха и тази моя втора книга. Застанах за нея, защото имат прекрасен екип от професионалисти, които работят до последния момент, преди да пусна в печатница. Благодаря ви, пожелавам на всички издатели такива. Искам и да благодаря на журито и се надявам, че ще се запозная накрая лично. Не познавам двама от членовете, никога не съм разговаряла, не ги познавам. Надявам се, че ще се запознае с вас. Благодаря за оценката. На вас пожелавам прекрасни празници и поезията винаги ще е жива, независимо с или без награди.